Започваме мисията Биби Нюс на скорост. Охо, и то каква скорост? Премиер инспектира новостроящата се магистрала край Нова Загора. Той се похвали, че е карал с 180 км в час. 180 км в час? Правилно ли чух? Само пробвахме да видим дали асфалта издържа. Тест, пилот. Карахме с 90 км. Не е сигурно. Само! Така е, когато премиерът се движи с 90, на всички останали им изглежда като 180. По магистралата и право към поредния новостроящ се магистрален участък. Този път край село Долна Диканя. Тук обаче, Румене, работата е спряла. И премиерът пристигна на крака да провери защо. Оказва се, че точно на мястото, където се минава магистралата, археолозите са открили ценни останки. Къде е това? Могилата, да. Понеже е преместено трасето, дойдохме малко по-на запад и тук попадаме на тракийски... Тук са разкопките, да не са... На някоя кошара. Тракийски некрополис. Не, моля ви. Да бяха открили някоя антична магистрала, да впечатлят господин Борисов. А то, молец, някакъв си тракийски некропол. На всичкото отгоре, керамиката не можела да се работи чак до лятото. Ще се сериозно. Сега си мислите, че в януари до август, примерно или септември, ще ви чакам да правите тези работи. И затова ви ще работите, облечете ватенки. За разлика от трошливата керамика, госпожа археоложката е по-твърда и от скала. Не се притеснявай, Геро. Премиерът ти по-твърди камъни е размеквал. Като проста е по-твърда от керамиката не може. И ще ви я подграя. И го карам калорифери. Тук ще тукат по цяла нощ, ще ви подграя. Деца вика, Румене, ако не беше премиера, тези археолози изобщо нямаше да има какво да разкопават. Хора, ако не беше магистралата, те ще си стои така под земя. Един ден ще го открият. Някога. Когато... Оказва се, че не само археолозите се опъват на премиера. Значи просто забележете ги, тези, които се наричат десница и левица, те си действат като сестрия Джо. Или сестри Кушли на едно време. Я да проверим. Хубаво пеят, но според мен премиерът галантно им намеква, че са изпята песен. Ето една песен, която опозицията те първа ще пренаписват. Един ден в БСП на мен ще ми издигнат памет. Запомнете ми думата. Премиера се кълнат! Премиера се кълна! Винаги в труд и в бой! И все пак този месец имаше един човек, който истински се опъна на премиера. По вестниците пише, че е вкарал 5 гола на журналисти, че че може да стане футболист на България, обаче сега ще пише, че Виктория Радева бие Бойко Борисов. Смели думи, но уви, ден по-късно малката Виктория успя да докара партията с премиера едва до пат. Да я чуем какво ще ни разкаже за играта на премиера. Той играе много хубаво, много прецизно, знае правилата на играта. Знае правилата? Да се чуди човек как Виктория издържала цели 64 хода. А ти ли го патира или той патира теб? Тате. Това е то. Още много има да учи малката Виктория за житейския шах. Много, Румене, да, но това поне го научи. Кого да бие и от кого да пада. Дори когато го патира. Аз криза, Румене. Вече малки деца взеха да му се перчат. А сега дойде време да видим най-добрите клипове, изпратени от вас за месец януари в рубриката «Вие ги хващате, ние ги пускаме!»